Не можем, а именно работата на акушерите, Габриела Андреева разказва. Някои хора следват стъпките на своите родители. Майка ми е била акушерка. След като и децата станаха факт, реших, че това ще е и моя избор. Други избират пътя на сърцето и посвещението. Нашата професия си е призвание. До сега нищо друго не ми е давало такова удовлетворение. Не съм се чувствала по-полезна. Това не е просто работа, това е начин на живот, мироглед. А трети просто вярват в себе си, доверявайки се на вътрешния си глас. Тези 52 години работя само като акушерка. Една детска мечта се осъществи. При нас живота току-що се ражда. Бебета, майки, щастливи. Те проследяват бременността на майките, слушат тоновете на бебетата. Помагат при раждането и взимат в ръцете си новородените, докато те поемат своята първа глътка въздух. Това са акушерките, които намаляват с всяка следваща година. На 10 000 жени в България се пада половина акушерка. Отговорите излизат на повърхността в история за раждането на надеждата, любовта и новия живот. Не са много професиите, които могат да кажат, че държат два живота в ръцете си. Новородение и този на току-що родилите. Габриела Андреева е тук в студиото. Важно е, на бабин ден ще разкажем за това, но темата действително има дълбочина. И тя е, че тези хора просто изчезват. Изчезваш вид ли са акушерките, Габи? Абсолютно са изчезващи. Асоциациите, които работят в тази посока, алармират за този проблем от много години. Проблема до известна степен се корени в ниското заплащане. И тъй като ниско заплащането, а пък отговорността на тези хора е голяма, се оказва така, че новозавършилите предпочитат да заминат в чужбина на по-добри условия, по-добри заплати. И тук остават тези, които практикуват много години. По-голяма част от тях в следващите години ще бъдат пенсионери или вече са пенсионерки, които продължават да практикуват. Аз ще добавя един елемент. Неразбирането сякаш за ролята на акушерките по време на този толкова важен процес. Готвим се за големия ден, склонни сме да дадем много пари, да избираме екипи, само че не знаем какво правят акушерките. Именно. Има едно такова незнание какво точно представлява работата на акушерките. Ние точно за това решихме в това BTV репортерите да го посветим на работата на акушерките, да влезем в отделенията и да покажем какво точно всичките стъпки, защото те не присъстват само при раждането. Не са само тези, които поемат бебето, показват го на майката, след това го изкъпват, повиват и прибират. Те извършват постоянен мониторинг, така да кажем, на състоянието на бебетата, докато те са в родилните отделения. Отделно те следят и в интензивните сектори. Знаете, тези, които са недоносените бебенца, те са най-рисковите всъщност. Отделно, нали, сега важно това, което ще покажем в видеото, е и развитието в тази професия, защото през последните години имаше промени на законодателството и беше позволено да се регистрират индивидуални и групови акушерски практики. А това случва ли се на практика? Защото аз си спомням като новина 2020 година, ако не бъркам, бяха приети едни законови промени, които позволиха и не само на акушерките, медицински специалисти да разкриват собствени практики. Има ли акушерки, които вече работят в самостоятелни практики? Ами да, ние ще покажем такива. Ще покажем и какво правят, защото там се случва и водно раждане, нещо, което в света е популярно, в България не е толкова, но пък според мен е това интересен ъгъл да видят хората как може да се развие тази професия. И една акушерка, за да не вижда таван над себе си, да има развитие в професията, да се приближи до лекарската работа, защото те реално в тези индивидуалните акушерски практики проследяват цялата бременност на жената и лекарят присъства на самото раждане, когато то по закон е необходимо да има лекар. Сещам си за пак е, може би, западен модел, но за училища, за бременни. Това са места, където бременните жени ходят, за да се подготвят, а не когато се роди детето да кажат, не знаем какво правим. И това е важно. В България сякаш нямаме време. От всичко ражда се детето и после се оказваме неподготвени. Акушерките преминават 4-годишен курс на обучение. Те учат обща медицина, всякаква медицина. Те са достатъчно подготвени не само за индивидуална практика, ами точно това да направят обучение. Те по принцип, тяхната роля още в родилното отделение да подготвят майката за това какви грижи изисква детето, как да го кърми, как да го храни по-нататък. И всички тези неща се случват там с помощта на акушерката, която
е близо до майката и до бебето. Аз ще гледам с интерес и не само защото моята майка е акушерка, защото вярвам действително, че това е призвание, не просто професия. Не пропускайте 21 януари BTV репортерите с Габи Андреева веднага след централните новини. А сега кратко прекъсване, след това новините в 9 с Виктория Готева.